61-ва Стрямска механизирана бригада днес бе представен проекта «Воинската слава на Стрямската долина». Това е проект на Изпълнителна агенция «Военни клубове» и военно-почивно дело към Министерството на отбраната и на Общинската организация на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва Карлово. Целта на този проект е да популяризираме историята на войсковите формирования, военните учреждения и военно-промишлените предприятия на територията на Карловския регион в Розовата долина от 1904 година, когато за първи път идва на постоянен гарнизон 28 пехотен Стремски полк и до наши дни. На представянето присъстваха представители на община Карлов, заместник изпълнителния директор на ВМЗ Цонко Киров, историкът Петър Ненков, председателя на Общинската организация на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва, полковник от запаса Антон Миродийски и ученици от всички учебни заведения на територията на двете общини Карлово и Сопот. Майор от резерва Стефан Груев каза пред присъстващите, че военните поделения имат славна история, свързана с много кръв и героизъм. Изложбата представи 4 експозиции, включващи 16 банера, които ще бъдат разположени в професионална гимназия Зимов Сопот, музей Стремци в бригадата, военен клуб Карлово и в информационния център в Калофер. Основната наша цел са точно учениците, децата, младите хора. Защото оттам трябва да започне родолюбието и патриотизма и на това ние наблягаме. Не случайно така сме заложили в проекта тези поощрения, не че това е най-важното за децата, но нека поне с нещо да привлечем така и тяхното внимание. Но с същите тези деца, особено с членовете на клуб «Приятели на армията» към средните училища в Сопотската община и в Карловската община, ние проведахме и една конференция април месец, посветена точно на историята на тези поделения. Тази конференция се казваше 111 години Карловски гарнизон и имаше така забележителен успех според нас, защото всички ученици от училищата представиха своите разработки за поделенията, показаха своя труд, беше интересно, имаше и какво да видят на конференцията, защото там бяхме изложили и въоръжение от този период, униформи от този период. Освен това, по този проект се предвижда да бъдат поставени 13 информационни табели на улици в градовете Сопот, Карлово, Калофер и в Клисура, които се свързват с известни събития и личности. Както има улица майор Стефан Мазаков, има улица генерал Мархолев, в Сопот има улица майор Гуджев, малко хора знаят какъв е този майор Гуджев. В Калофер има протопей, юнкер, Боян Ботев. За това става въпрос, да могат да се знаят защо точно тези улици носят тези имена. Всеки, който посети четирите експозиции, ще получи поощрение.